отнекъде от мене и някъде море се раздели. Да не мога да те гледам, за какво са ми очи. Отнеха те от мене, сякаш късаха месо. После мътните ме взели, да живея за какво? Може да не е сега, ще те имам някога. Ако днес съм жива, аз съм жива за това. Те не знаят, кажа ли, само дома моя си. Вътре в мене ти си, който ще да провери. Връщам се, взимам те, и който ще да е с тебе.